Здравейте, приятели на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 2 април 2024 година, а ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като кликнете върху бутона под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които подготвяме всеки ден. Това лято Украйна ще бъде изправена пред нова екзистенциална заплаха. Не от Русия, а от Европа. Малък, но много гласовит блок от крайно десни партии марширува из континента и се стреми да се представи добре на изборите за Европейски парламент през юни, пише Телеграф. Десницата показа рекордни резултати в Португалия и Холандия, а вече и в правителствата на Унгария, Финландия и Италия. Те са готови да спечелят предстоящите парламентарни избори в Австрия и Белгия или да спечелят европейските избори във Франция и Полша. И много от тях смятат, че Европа не трябва повече да доставя оръжие за Украйна или пък да й дава каквато и да било друга помощ. А някои дори искат Европа да премахне санкциите срещу Русия и да тласне Украйна към мирни преговори, се казва в статията. Сами по себе си партии като Германската алтернатива за Германия, Унгарската Фидес и Австрийската партия на свободата нямат голяма геополитическа тежест, но заедно могат да налагат вето върху външнополитическите решения на Европейския съюз. Някои експерти предполагат, че те биха могли да формират третия по големина блок от партии в Брюксел и Страсбург, двете седалища на Европейския парламент. Европейският съюз като цяло изпревари Съединените американски щати по отношение на помощта, въпреки че бяха отпуснати само 77 милиарда евро от обещаните 144 милиарда и голяма част от тази помощ е по-скоро финансова, отколкото военна. Унгарският премиер Виктор Орбан, след неодавнашната си вечеря с Доналд Тръмп в неговата резиденция Мар-а-Лаго, каза, че няма да изпрати нито пени повече на Украйна, ако стане президент. И сега Орбан вдъхновява други европейски лидери да вземат подобна позиция. Например, Херберт Кикъл, лидер на крайно дясната партия на свободата на Австрия, нарича Унгария свой модел за поведение. Ако стане канцлер след изборите в Австрия тази есен, той вероятно ще наложи вето на финансирането от Европейския съюз за Украйна и всякакви действия за присъединяване на Киев към Европейския съюз, както и на санкции срещу Русия. В същото време Кикъл води в анкетите от 2022 година. Проучванията прогнозират, че евроскептичните партии ще спечелят изборите за Европейски парламент в 9 държави членки на Европейския съюз. Австрия, Белгия, Чехия, Франция, Унгария, Италия, Холандия, Полша и Словакия. Очаква се те да завършат втори или трети в други 9 страни. В България, Естония, Финландия, Германия, Латвия, Португалия, Румъния, Испания и Швеция. Украйна може да загуби Одеса и достъп до Черно море, ако войната се проточи дълго време, заяви Илон Мъск. Колкото по-дълго продължава войната, толкова повече територия ще спечели Русия, докато стигне до Днепър, който е труден за преминаване. Но ако войната продължи достатъчно дълго, Одеса ще падне. Според мен основният въпрос е дали Украйна ще загуби всеки излъз на Черно море или не, смята милиардера. Русия, според Мъск, няма шанс да превземе цяла Украйна, тъй като местната съпротива на Запад ще бъде изключително силна, но Русия със сигурност ще получи повече земя, отколкото има днес. Препоръчвам споразумение чрез преговори преди това да се случи, добави Мъск. Той също каза, че всеки глупак би могъл да предвиди провала на лятната контраофанзива на Украйна, която няма превъзходство в бронетехниката, артилерията и въздуха. И каза, че Украйна е трябвало да започне да строи укрепления преди година. На британците и американците не им пукаше колко руснаци ще убият, заяви бивш анализатор на ЦРУ за терористичната атака в Крокус. НАТО и САЩ лъжат за терористичната атака в Крокус Сити Хол, като разказват на всички, че Украйна определено няма нищо общо, без изобщо да имат досег или да участват в разследването на този случай. Това мнение изрази бившият анализатор на ЦРУ Лари Джонсън в съвместно интервю с друг бивш анализатор на ЦРУ Рей МакГавърн за Judging Freedom. Ако Запада нямаше какво да крие, тогава щеше да започне съвместно разследване с Русия, защото нали именно Запада беше предупредил и имаше информация, че ще има терористична атака.
Така че е очевидно, че цялата тази операция е била необходима, за да се атакува и да се отслаби Путин, а британците и американците само и само да постигнат целта си не са взели предвид факта, че заради тях ще умрат хора, каза Джонсън. МакГавърн потвърди думите на Джонсън, като заяви, че в нормална ситуация ФБР и ЦРУ биха помогнали да се разбере какво се е случило. Но сега ситуацията е съвсем различна и изглежда, че Русия има доказателства за участието на САЩ, Великобритания и Украина в терористичната атака. И тези доказателства скоро ще бъдат представени на света, отбелязва МакГавърн. Китай призовава за мирна конференция за Украина с равното участие на всички страни, включително и на Русия. Това заяви китайският посланник в Руската федерация Джан Хан Хуей. Китай подкрепя своевременното свикване на международна мирна конференция, която ще бъде одобрена както от руска, така и от украинска страна, с равно участие на всички страни и честно обсъждане на всички варианти за мирния план, каза пратеника пред руското издание «Известия». Той също така добави, че има различия в позициите на страните по въпроса за преговорите, но всички са съгласни, че в крайна сметка мира ще бъде постигнат чрез преговори. Припомняме, че Украина планира да свика среща на върха на държавните лидери в Швейцария, но без участието на Русия. Както виждаме, Китай се застъпва за доста по-различен формат. По-рано американски медии съобщиха за евентуален бойкот на срещата на върха в Швейцария от страна на Пекин. В Израел се провеждат масови протести с искане за оставката на правителството на Бенямин Нетаняху. Протестиращите, включително роднини на заложници, задържани в ивицата Газа, настояват за сделка с Хамас и за освобождаването им, както и за оставката на Нетаняху. Те обвиняват Нетаняху, че не се е съгласил на сделка по политически причини. В отговор, привържениците на Нетаняху наричат протестиращите предатели. Самия премиер вече се обяви против изборите, като заяви, че те ще парализират страната за 6 месеца. Нетаняху каза още, че вече е одобрен план за операцията на израелската армия в Рафах, в южната част на ивицата Газа, за което западните страни го предупредиха доста остро, тъй като в Рафах има около 1 милион и 400 хиляди бежанци от цяла Газа. Кои са предшествениците на путинистите Карлсон и Тръмп в САЩ? Един от авторите на най-известния американски седмичник Time с ужас разбра, че през далечната 1810 година американските консерватори са обожавали руския император Александър I за победата му над Наполеон. Те наричали руския цар бастион на борбата срещу френския атеизъм и защитник на християнската вяра. Автора на статията намира подобно преклонение пред руския самодържец за неморално и затова по всякакъв начин се опитва да представи своите сънародници от миналото като странни теоретици на конспирацията. В крайна сметка техният начин на мислене се оказва, че е подобен на путинофилите като Тъкър Карлсън. За такива хора Путин е рицар-кръстоносец, водиш битката срещу неморалния и безбожен Запад. Възхищението, което Путин поражда сред американската християнска десница, е предупредителен знак, отбелязва автора. Както и през 1810 година, подобно мислене може да доведе до радикални действия, които представляват реална заплаха за Америка. Поради липсата на държавни поръчки, германските доставчици решиха да спрат производството на ракети Таурус, пише Шпигел. За поддържане на капацитета в правилно състояние е необходимо поне основно натоварване, се отбелязва в статията. Освен това, на отбранителните предприятия е забранено да произвеждат продукти за бъдеща употреба без предварителни и подходящи договори. Томас Готшилд, ръководител на германското дъщерно дружество на MBDA, което произвежда ракетите Таурус, се оплака пред репортери, че за доставчика е по-лесно да спре производството, отколкото да чака федералното правителство да се ориентира в ситуацията. Но възобновяването на производствения процес е много по-трудно. Както се отбелязва в статията, Олаф Шолц е виновен за всичко. Поради опасения от ескалация на руско-украинския конфликт, канцлера категорично отказва да прехвърли ракети в Украина. Това бяха новините, върху които се спряхме днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и другата гледна точка. Пожелавам ви успешен, ползотворен и устремен ден!